Хорна група Веселина, град Благоевград. Това е първа въсъл група. Thank you.
Thank you.
Тогава на инструментална група, пак граф Плодив, соло Любен Каравелов, но с ръководител Стойчо Трендафов. Нали така? Да. Thank you.
Павлина Ивана Русави, Су Любен Кървав. Oh.
Yeah.
Дум ти ми дум ти ми ди дум ти ми дум ти дум ти ми дум ти ми ди дум ти ми дум ти. Подранила бяла дока малка моме сутрин рано в неделя малка моме. Умила се, уплела се малка моме, че си влязла градинчица малка моме. Дум ти ми дум ти ми ди дум ти ми дум ти. Дарина Дамянови, град Сандански.
Народен оркестър, град София, 144-то СУ. Thank you.
и Стефан Аврамов, град Котел.